Господин министър, ако бяхте казали, бизнес климата се подобрява, но се развиваме под възможности и далеч под необходимото, за да стане България в близко бъдеще силно привлекателна за бизнеса и добро място за живеене, ще се съглася с вас и нямаше да се налага да отговаряте на въпроси като намаляха ли бариерите пред инвеститорите. Аз не бих казал да, защото е наличие набавен напредък на реформата в публичната администрация, включително на електронното управление, което е пречка пред качеството на обществените услуги. В сферата на обществените поръчки повишен ли е административният капацитет? Аз не бих казал да, защото този капацитет си остава все така слаб. Електронните обществени поръчки все още не са изцяло въведени, а потенциала на централизираните поръчки остава неизползван. Има ли напредък борбата с корупцията, която е сред основните фактори, които влияят върху бизнес средата? Аз не бих казал да, защото тя не се отдава като цяло на това управление. Няма предотвратяване, няма ефективно разследване и наказателно преследване на корупцията по високите етажи. Един арестуван кмет на столичен район и то политически противник не убеждава в ефективност на антикорупционните действия на това правителство. По данни на Международния валутен фонд за 2017 година, България е номер едно по дял на сивата икономика от 31 изследвани страни в Европа, като сме дори преди Турция и Румъния. Високото равнище на скритата икономика подкопава икономическото развитие на страната и изисква сериозно политическо внимание, защото сме далеч от средните за Европа нива. И в контекста на изслушването въпросът е: как оценявате нивото на сивата икономика в България? Считате ли я като фактор за влошаване на бизнес средата в България? Какви инициативи, включително и законодателни, е предприело това правителство пред едногодишното си управление за намаляване дела на сивата икономика? И какви са бъдещите действия, които ще предприемете за ограничаването на тази сива икономика? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Гьоков. Заповядайте, имате думата за отговор, уважаеми господин министър. Благодаря ви за въпрос. Лично мое мнение. Всички трябва да полагаме усилия за повишаване на икономическите показатели на България. Тук не трябва да се делим. По отношение директно на сивата икономика и контрабандата. Знаете, има една стратегия, приета от Министерство на финансите, и това малко е в ресора на министъра на финансите, но още миналата година, знаете, имаше проблем с горивата. Бяха изменени наредбата, бяха предприети съответни действия. Сега, доколкото знам, в парламента има законопроект за горивата, най-общо казано. Ако ми зададете въпрос, ще ви кажа, такъв закон трябва да има, но той не трябва да е за сметка на малкия и средния бизнес. И това е много важното. На всички срещи, на които бизнесът ми поставя питане за сивата икономика, аз ги моля за едно нещо. Дайте ми конкретно факти, за да предприемаме действия. В интерес на истината, до този момент нямам конкретно информация за някой, който действа в сивата икономика. И тук питам и сега какво правим. Бизнесът трябва да ни подава тази информация и тогава да иска решение от нас. Това е изключително важното. Ако вие имате информация, дайте да се бориме, но това няма как да стане само с изпълнителната власт. Тук сте и вие, законодателната власт, и така трябва да бъде. Затова и един апел през тази трибуна, който има сигнали за такава контрабанда, сива икономика и каквито да са други действия, нека да ги дава, но не само да ги твърди без конкретни примери. Това не ни помага. Всички трябва да се бориме с корупцията, защото това, нали, клишето, това е октопод, но ние трябва да почнем, трябва да получаваме конкретни сигнали. Ето, казвам, в Министерство на икономиката. Три фирми дойдоха и съобщиха за служител в оперативна програма иновации и конкурентоспособност, който, да го кажа, тъй като не съм все пак съд, е предприемал някакви странни действия. От тези три компании, само една компания реши да подаде официално този сигнал. След подаване на този сигнал, лицето беше арестувано от съответните органи. Така се работи, но трябва да се получават конкретни сигнали. Имаме ли ги? Ще работим. Благодаря.